бойци? Защото да играеш лошите е много по-интересно. Така да правиш гадно на добрите. Интересно. Твоята номинация ще бъде връчена от госпожа Весела Барбукова, директор на InLife TV, основен медиен партньор на фундацията. Един от най-ярките обичани български актьори, разбира се и театрални и киноактьори, господин Стоян Алексиев. Аплодисменти! Весела и Стоян! Ще се опитам да взема една земка приказка за стълбата на Смирненски и да кажа, че всички ние, които сме лишени от талант, дарба или креативност в някаква посока на изкуството, сме някъде долу на стълбата. А всички вие, хората на изкуството, сте там горе, най-горе. И затова ви благодаря, че ни правите съпричастни към вашия невероятен полет, който е 2 пъти по-голям за вас, младите. Освен това ми се иска да кажа, че спасени сме хора. След като в тази държава най-важното вече не е чалгата, пошлостта, грозното и токсините, които ни заливат от всички страни, а на пиедестала вече са тези млади хора, които създават и творят, аз съм спокойна. Спокойна съм за примера, който ще даде на децата си посланието, което ще отправя. Честита награда! Прекрасна си! Да си докоснат от Стоян Камбарев. Вие сте докоснати от Стоян Камбарев. Вие всички сте ви номинирани приятели. Вие сте благословени. Стоян Камбарев. Той е гений. И вие сте щастливи да сте докоснати от него и да осъществявате духовни връзки чрез творчеството си в живота си. А за Ралица Стоянова. Да, може да приемете това. Един от преводите древногръцки на Религиус е осъществяване на духовни връзки. Ние сега сме с него. А Ралица Стоянова, както е, че всички знаете, които не сте гледали театъра. Куклена актриса. Това са мотивите за номинацията. Красивата и изпълнена с енергия Ралица е номинирана заради майсторското си кукловодене и заради таланта си да пее, танцува и да се преобразява с лекота в различни и ярки характери. Позволявам се отново да се върна на микрофона, за да кажа нещо. Тази вечер, както и всичките подобни вечери на наградите за полет в изкуството Стоян Камбарев, дължим на едно момиче, което много обичам и искам специално да поздравя. Браво, Десни Никиджиева! Радиците вече не виж? Много е странно, когато си на сцената и трябва да говориш от свое име, а не от името на някой друг, но все пак ще се претърша. Искам да благодаря на фундация Стоян Камбарев за тази номинация и че обърна внимание на кукленото изкуство. За мен тази номинация вече е награда. Искам да благодаря на моите родители, които, както се разбра, са актьори и най-добре знаят колко е трудна тази професия и въпреки всичко те не ме спряха. А напротив, разбира се, на лените ми, на чичо ми, на всички семействата, които се занимават с това. Тук съм заради тях, заради тяхната подкрепа и последно да кажа, че за мен изкуството е споделяне и моето споделяне тепърва започва. Браво, Рали! Благодаря на Весела.
и на Стоян. Радите остани още малко. Които ще тръгва и това не е всичко. Време за специалните награди, с които ще те удостоим, разбира се, както всички останали номинирани. Тя ще ги разберем от две актриси, необикновената Касия Оноа Шер и едно от театралните открития на Стоян Камбарев, актрисата Тони Петрова. Помолим Юлиан Костов отново да бъде при нас на сцената, за да помага на двете шармантни дами. Тони, Касия, почва първи. Много съм щастлива, че съм на тази церемония. Деска правиш нещо страхотно, ти си истински сталкер за таланти и по този начин правиш от невъзможното възможно и по този начин продължаваш пътят на любимия на всички Стоян Камбарев. Аз деля този свят не на добри и лоши хора, не на красиви и грозни, не на религии и цветове на кожата, а единствено и само на посредствени и талантливи хора. Така че фундацията прави нещо изключително, дава им тласък към скок, към полет. Наградата, която, Раница, искам да ти връча, е участие в моя мастер-клас за актьори в рамките на Лятна академия за изкуствата Созополо. Това ще бъде една екстремна игра по Харолд Пинтър, любим драматург на Стоян Камбарев. Желая ти да се пазиш здрава, храбра и талантлива по пътя към безкрая. Благодаря. Аз ще искам да благодаря на Деси за тази церемония и че устоява толкова години. И искам да кажа, че Стоян наистина е гениален режисьор, добър, скромен човек и пожелавам на всички тези млади таланти да са гениални, но честни и чисти в изкуството. Започнете да лъжите себе си, почнете да лъжите и целия свят. Бъдете честни и чисти души. Пожелавам ви да се български на workshop и горови импровизационен театър. И след това този workshop ще завърши с представление с моите студенти и ти ще участваш в него. Юни месец. Както разбра преди малко, подарих участие и пожелая само да наблюдава на Христо в родения мастер-клас. Да. Така че, добре дошла си и ти. Много се радвам да те видя там, заповядай тук на всички награди. Вярвам се да бъдете както в кухнения театър, така на сцената, така и в киното и ти пожелавам наистина всичко най-красиво и добро сърце. Благодаря на всички. Разбраха, Раница очаква на пълна година с мастер-класове, след което фундацията ще се опита, разбира се, да намери нови мечтани куклени, а и драматични роли. Ще трябва и помощ. Събърката е една, но наградата всъщност наградата си много. Поздравление. Ето така трябва да се тръгва от цената всеки един млад талантлив човек.